всички продукти. Не, няма. Не, не, той си има. Готови ли сте? Всъщност първото представяне на изложбата 2012 година в Етера. Тогава, по време на откриването на изложбата, ние подготвихме и реализирахме няколко демонстрации, свързани с изработването на подкова и подковаването на ком и с празници, които са и обичаи вярвания, свързани с Тодоров ден, с почитата към коня. И всъщност там беше за първи път представена изложбата. След това гостувахме в Регионален етнографски музей Пловдив, в Исторически музей Тутракан, в Боженци. И всъщност за първи път гостуваме в София с тази изложба. И доколкото разбрах от колегите, това е изобщо първата гостуваща изложба, която те приемат, което е голям жест към нас, към това, което ние сме си поставили за цел, което надявам се да, така, да удовлетвори публиката. Изложбата е един така, мисля, че много любопитен и интересен поглед върху нашето минало и е един много такъв важен жест за ролята на коня такъв, в живота и бета, ежедневието на балканджията. Това е едно време, една минала епоха, която се съчетана с преклонение пред традициите, с любов към природата, с един неуморен труд. Времето на българското възраждане и до началото на 20-30-те години на 20 век, това е периода, който ние представяме, като нашата идея е да представим значението му в селото, в градската среда, занаятите, които са свързани с поддръжката на коня. Естествено, вярвания, традициите, които са свързани с Тодоров ден. Едно пълно и цялостно представяне, защото, както се казвали в миналото хората, кон се назаем не дава, защото той е другар, той е помощник, той е мане. Той е бил всичко за българина и бил също така един от критериите за социално положение, който повече коне имал, той е бил имущен. Например, това е една грапа, която се използвала, за която за направата, на която се използвали стари подкови. Т.е. нали, вече веднъж използвани върху коня, нали, след това ново приложение, практично в селското стопанство са се използвали. В принцип, конят се е смятал за медиатор между световете и затова е имало важно значение за бита на балканджията и въобще на хората. Както разбрахте, той участва в ежедневието постоянно, но освен това, той също е можел да привлича негативна енергия. Затова много често, примерно, задължително конете са били закичвани с сини маниста, които са били против уроки. Правили са им се големи червени пискюли. Амулет в нашата изложба, може да видите интересен амулет, който е бил, слагал се на челото на коня и всъщност се припазвал коня точно от такива зли очи. Хората са вярвали, че конете предусещат злото и когато пътниците минават от някъде, ако коня не иска да продължи пътя си напред и се спира, значи там има нещо лошо, има зли сили. Затова те са спирали или не са продължавали пътя си. А за Габровския край, на Тодоров ден специално, на празника, е много характерно ходенето на гости на млада булка. Млада булка е жената, която е се омъжила през изминалата година до настоящия Тодоров ден, като всички са и носили краваи. И колкото повече краваи тя събере, се смята, че е по-уважавана, съответно по броя дали са четни или нечетни, се предвещавало какво ще е бебето, дали ще е мъжка рожба или женска рожба. Съответно пък тя ги е посрещала с кравай и хайвер. Най-често задавания въпрос, когато разказваме това на хората, е защо хайвер? Ами това е било нещо, което рядкост и кираджиите по принцип са го носили от далечните краища, когато са идвали при нас в Балкана. И съответно е била храна за празник. И може би заради това точно това са черпили. Аз знаем, че Тодоров ден винаги е през пости, т.е. не може да се яде друго месо. Рибата е била разрешена на определени празници, именно хайверът е бил разрешен за Тодоров ден. В Националния антропологичен музей се урежда тази експозиция. Това е факт, че обектът на Националния антропологичен музей е човекът от древността,
до наши дни. Вие по-нататък в другите помещения ще видите, че всъщност експозицията е на точно този обект, човека. Това е антропологичен музей. Но конят през цялата тази праистория и историята е съпровождал българина по нашите земи и на практика във всички некрополи, които се правят разкопки в момента, се намират и остатъци от конете, с които си е служило тези поколения, които са живели преди нас на нашите български земи.